Това знаем, това предлагаме. И една голяма пара пристига от бате Петър. За всички гости поздравява младото семейство, кумовете, да са живи и здрави и много да се обичат и уважават. На здраве на цялата компания! Там на тихата поляна, Роженският манастир, славен гроб почива Яне, мъжка рожба на пирин. Славен гроб почива Яне, мъжка рожба на пирин. Пирине, майко, пирине, запей песма на души наши. Как Сандански е загинал на папаша й. Пирине, майко, пирине, запей песма на души наши. Как Сандански е загинал на папаша й. От бате Петър за всички гости и на здраве! Така, ако обича Васко от Галиче да стане на крака. Айде, Васко! На здраве на Васко и на неговата компания! Поздрави! И за Камелия и Виктория, на здраве на цялата компания! И на гроба ясно пише, наредено ред по ред, докато човека диша, да върви напред, напред. Докато човека диша, да върви напред, напред. Пирине, майко, пирине, запей песма на души наши. Как Сандански е загинал на папаша й. Пирине, майко, пирине, запей песма на души наши. Как Сандански е загинал на папаша й. Още поздрави за всички гости от бате Петър. Сите девойчиня, мамо се мъжия, се убави, момци се доя. А аз най-малата, най-убава мома, си останах, мамо, без късмет. А аз най-малата, най-убава мома, си останах, мамо, без късмет. Още една голяма паря пристига от бате Петър лично. Специално за Цвети, за твоите братя и снахи да са ти живи и здрави. И за зетьовете, за Кайо и Ники, на здраве на всички гости. И аз си го седох, младото ме криче, що ми пие вино ракия. Сега вечер ли ме одиш помеяни, се затая по саракия.
Сега вечер ли бе одиш по меани, се затая пускараки. Айде, майстро! Да здравя цялата компания от Бате Петър. Анатолий, може ли да дойдеш? Айде, майстора на коринета! Здраве всички! Айде аз съм. Сега вечер ли бе одиш по меани, се затая пуста ракия. А кога се удряй, мамай по мене. А кога се врякаш ли ме отеани, удряй, мамай по мене. Жив и здрав!